Ey, glider, glider. Yok, o vızık. Kıdırı be. İdi vıdı, glider, glider ima fıtın ne beto. Kıdırı be. Smiley peki, smiley peki. Abi ya kuyruk bir şey var. Böyle bu olabilir ama. Oh! Olele! Давай! Давай, давай! Давай, убей, убей, убей! Оу, шит! Те, идват! Идват с въжета! Хитнах един я! И аз ги хитнах един я! Хитнах от тия, бе! Що ги стрелите, бе? Бати, тъпите, защото са на въжета! Какво ще ми мога да правя? Хит! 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 Делите ги, бе! Къде са, бе? Как ги спава? Водата са! Как ги спава?